Уили, хората шара не пържат и ракия пият, вие се напихте отдавна, не сте изтъзнели още. Мене ме караш тук с железа занимавам да я видят, не ми е работа хич. Цветанка Розова може да се гледам рада трябва. И тази овца Карбовски, де думата ли за аудиото на Лили Иванова. Овчо. Ходи да ги вземат тия зъбни кола. Вижда, че са вече тук. Те казъци по 2 метра да ева, майкам, погледни. Кибек ята свърши вкъщи. Това е кой чудо. Това сопа цялата маса. 2 метра, не знам колко е дълго. Няма значение. Гайката от пилиона. И тук тези гайки мисля, че нямате, а там гайки имате. Уж всичко имате, ама нищо нямате накрая, да я знам. Ето тук съм ги изкарал тия зъбни колела. Единственият проблем, ако мога да се каже, че е проблем, не знам дали е нормално, е, че ето това, ето тук са закръгли вече по-лека, както виждаш. Виж, за какво става въпрос от този край. Всички са горе-долу закръгли. Не мисля, че ще изтърват, но не са като нови. Крайна сметка са 10-11 годишни, най-малко. Това е същото, което виждаш тук. Виждаш му наклона. Виждаш колко е зобленко. Когато пружината вътре държи здраво за мене, обаче не знам нали при тебе как се получи, какво налягане се получава и така нататък. Това са нещата, които съм ги изкарал, по принцип. Съм ти ги събрал. И пружина. Пиньончето, гледам, че зъби има това. Мисля, че няма проблеми при него. Лагера също. Добър е. Това зъбно колело пък абсолютно никакви забележки. Всъщност има малко тук на конче и той, ама не мисля, че това е голяма беля, ти кажа честно. Хубаво е лъзгало. Само е това не ти казвам. Хубаво, но държи. Сега държи, пък ако не държи, бегай бързо, пък ще носим друг ли ще пращам, кой ще правим, не знам. Нека се слага. Ама и тежат мамата си е бъл. Крайна сметка, да ти кажа честно, не знам как ще ги засля до България. Една купче на пари трябва да дам. Тежи, гледате това. Каквото да приказваш, кантар съм ти сложил, ако мислиш, че те бодалкам. Виж какво става. 0. Това е в грамове. 1,7, това са взети колела. И това, и това. Това лагер, и това. Стана 2300. Повече не може да фаш татик. Кантара не работи повече. Лега 2300. И това като го сложиш отгоре, да, вече ерор, не може да го носи. А това е в паунди, който трябва да се плаща. 5 паунда по $8.50, 50-60 долара. Отиде едно прасе пак. Не си помисли, че нямаме кантари тук. Имаме кантари, са по-точни от Немеском. Знаеш. Не може да го държи вече. Ето това са дъндиците. Без отика отиват. И имаш тук казъци. И кивекият могат да ти изпади, ако искаш. Ние сами няма да се бършим. Между другото ти покажа набързо двигателя. Набързичко само. Това е в гаража. Къде. Златко отвънка се опита изглежда да влезе, ама съм заключил гараж да не пипа. Са кабели, мабели. Злати, изчакай малко! Изчакай малко!
Това е контрола. Кабелите, ега и перката. И стойката, не ти казах. Да, и Ямаха имам тук, виж, помня. Виж къс скотирам, 125. Варикът 500 кубика в България. А това е 180 другото. И цяла материал имам за Мичо. Ще го пратя в контейнер някой ден. Да има да продавате там. Отворя назад в гаражиче. Стои вън газавалите. Пълен гараж. Зато се появява. Зато отзаед джамовете. На народна топка ли ходи да играеш? Къде? Или на миженица? Жмиш къде играе? Да ги знам какво правят тия дандите тук вече. Ова не. Голямо лонгорел. Лонгорел няма. Оставаш, ще се го изключил. Бях включил лампата тук, за да снимам двигателя. Да? Ова като тъмно и сега ще запалим барбекюто. За никога да не ги лъжим. Това на 4 години запис да си пратим. Ще го пратиш ли по YouTube днеска? А? Кой ще му кажеш? Много ползай. И да внимава, не? С кого? Всичко. Умната. А? Хао.